Здравейте, Овни! Добре дошли в канала ми. Аз съм Ади и това е вашата седмична прогноза за периода 13-19 април. Тази прогноза ще бъде малко по-различна, защото ще използвам една карта, която да маркира основната тема, която ще ви вълнува през следващата седмица. И ще използвам 4 карти от Rider-Waite и едно ангелско послание, така че да започваме и да не губим време към вашата подредба. Добре, тази поиска да падне. И каква ще бъде следващата седмица за вас, Овни? И едно ангелско напътствие. Това ще бъде. Основната тема, която ще ви вълнува, Овни, е енергията на императрицата. Темата, която тя разгръща, е темата за майчинството, темата за грижата и за това да създава. Императрицата обича да създава уют вкъщи, всичко да е подредено, да е сготвено. Така че най-вероятно много от вас ще се грижат за своите деца, за домашния уют, за това всичко да е прекрасно в къщата. Също така императрицата обича да създава, така че сега е много добър период за творчески начинания, да развиете своите таланти. Ако щете, дори да се върнете към шиенето на гоблени, към плетенето, така че много хубава, много топла и много майчинска енергия виждам тук, така че определено вашите деца и домът ви ще бъдат така на дневен ред. Какво имаме тук за Овните? В материален план виждам едно задържане и желание за пестене и не толкова за харчене. Така че през следващата седмица няма така да сте много раздаващи се от към финанси. По-скоро ще искате да си пестите, защото така ще пестите общо взето за черни дни. Това е картата така и на прагматичността, на добре обмислените действия, свързани с финанси. Но тук виждам и разрешаване на някакъв конфликт, който отдавна ви тежи. Вече наистина няма да можете да изнемогвате. Виждам тук повече работа и събития, които и ситуации в живота ви, които просто вече сте на предела на силите си. Много ви идва, с много неща се занимавате, с много неща сте се захванали. И вече наистина се чувствате като роби, като вързани, но според мен това ще има някакво изясняване през седмицата, ще има някакви разговори относно тази ситуация, но наистина се чувствате като вързани и като така все едно не можете да откъснете тези вериги. Наистина, може би имате много ангажименти и много ви претрупват. Било то в работа или било то в семейството ви, но вече наистина ви идва на нагорнище. Това е вече крайна енергия, много умора така ви е налегнала, но виждам тук през почти всички знаци, на повечето им се падна дяволът. Така че имате неща, които така ви държат във вериги, в окови ви държат и вие трябва да се отскубнете от тази енергия. Имате много пороци. Повечето от зодиакалните знаци имат доста пороци и може би са ги развили по време така на
на тази, на това положение тук, което търпим вече почти месец. Но вече наистина видва и психически, и физически вие не можете да издържате овни в тази ситуация. Искате просто да разкъсате тези окови, така ги виждам аз. Даже ще ви стегля една допълнителна карта. Ще има изясняване на ситуацията, но просто сте много уморени. Колелото на съдбата. Да, определено ще има промяна тук. Две десетки, така че колелото ще се завърти. И ще донесе промяна. Вече идва някакъв краен период и преди това имате дявола, така че ще разкъсате тези окови. Просто гневът може би тук, защото този човек, вижте го как е захванал много пръчки, много така целият сноп се опитва да го пренесе. Но ще дойде този период, в който ще се променят нещата и ще разпуснете, ще разтоварите. Ще дойде промяната, колелото завърта ситуацията, така че не се притеснявайте, но вече наистина ще бъдете на края на силите си. И ангелското послание тук, което изтегли за вас, е приемане. Погледни на себе си и на другите през очите на ангелите с безусловна любов и приемане. По този начин ще вдъхновяваш всички и ще ги насърчават да разкриват най-големия си потенциал. Тази карта тук я свързвам с императрицата. Да помогнете на хората да разкрият положителните си качества, да разкрият потенциала си, да развият себе си. Но и да приемат себе си. Трябва да започнете да приемате, защото може би най-вероятно сте в енергията на този човек тук, който задържа, който не приема, не пуска, но може би наистина трябва да пуснете. Трябва да пуснете и тази ситуация, която ви напряга много и ви изморява много. Но ще пуснете. Колелото ще ви накара да пуснете. Така че наистина вдъхновявате хората, може би наистина на външен план вие вдъхновявате хората и е добре да ги насърчите да разкриват така потенциалите си, така че това е моето четене по картите, надявам се да съм ви била полезна и ви пожелавам прекрасна седмица, обни!